бе. Ще ме стигнеш ли, бе? Гледай как ще видиш. Падат малко. Ей, той пък излезе, бе. Да има. Ще, усте. Какво направи, бе? Фъния! Не падеш. Купе, няма да го почувстваме, брат. Ай, Пайко, вкарай. Тук с бето ли да помпя? Не, от другата страна на бед. Слиша. Аре, удар. Оу! Само да ни я фаща, Пайко. Сори, майко. Удари го Джазгия, бе. Аз не знам с кое е. С другото на удара. Отървах я. Ай, пак те да. Ей, то се мята. Отпътя. Да. Няма проблеми, брат. Що ни пише чута? Ама ек си влезеш, то не знаеш. Али биях ще вижда. Тя не така мало да вкара. Envía por arriba. О, брат, че има чупени глезени тук. Влизай, влизай. Засада. Silbato del árbitro fuera de juego. Кой как да ги еба? Що този беше... Ще покрият с един бал чаршав скъпнал. Той да не е турчена. Гледай как ще има отмъщение. И тук е първо едно. Влизай, влизай. Realiza una entrada. Абе, влез към вратата, бе. Rooney. Valencia. Intenta robar el cuadro. Удари му един секачата. Играй. Но моят буклук не става. Да е бе черната от печка да е ба. Дай му пак, бе. Не, те, бе. Ми надолу, направо дал. Надолу. Подая го. О, сега ще не! Чужак да я пресука. Fletcher. Боре, ще едеш патката, мая. Recupera Arsenal. Пайко. Ти да не разкараш там, да няма магазин да ходиш за кифли там, бе. Направо я праща забират. Нищо не е стигнало, брат. Атай, влизай сега. Дай му я. Sí. Бягай сега, бягай. Не е стигнало. Бягай. Стани! Jugada podría ser. Аре, удар. Абе, чубанин. Къде Ти бах ти удара. Ти пас да беше дал, брат, тя ще да влиза. брат, стейк. Абе, лекенко е, само задържаш леко. Я важно? Леко задържаш удара. Купили съм малко, ще видиш. Keys. Направо Пайко я прати Боре, къде е? в кладницата за Дай кифтето. бържи на тия една клавиатура да му скукам газа с 20 на 0 и държи. Esa guadaña. Hoy casi cae al suelo. Картон ще имат съм. Chamal. О, не. Удар! Абе, аре, къде Не, говориш, бе? не, Удар, бе! не. Удар, бе! Боре! Супер, то се е бъртука Италия. За нулилета, а? Ha estado muy Сега ще го надупча, брат. Колко пъти не успях, човек. Именно, че и пати калитаря 100 човека във вратата. que esto va a ser un gran partido. Дай бъде да му разкараш малко. Мали, Боре, видя ли как те надупчи този? Ако паднеш и от Пайко, не знам. Нямаш право такива работа да правиш. Много опасно. El balón sube bastante, pero acaba llegando a su destinatario. Al-Sami. А, Пайко. Сам? Chamal. Оу, картон. Ти какво значи ще бъде? Няма прошка, брат. Топката ще мине, ама човека не. Enseñarnos una comparativa de las infancias. Удар! Puede venir el balón entre Удар оттам, бе! Еми, исках се още да би да го еба. Ще видиш Ван дер Сар както не си пил хапчетата, като падне и се щупи. Bernato. Aquí Много tenemos си тир Берго, много ти играе нещо за това. Ей, кого там вече? Кого търсиш, бе? Не ли си ли да La diferencia es mínima, Manolo. No hay un dominador claro del partido. el balón Кога на много голям телевизора, докато следва топката от един край до другия. Сам! Сам! Нека. Удар! Удар! Удар!
Боре, то ще празни. Трето ще да отиде. Se hace con el balón. La ocasión está ahí. Щеш да направи мега обрата, а? Haciendo la posición y pone При съдята тъп педеразле. Мисля, че против мене свиря ми и пасовите ми спират. Сам? Удар! físico con ese Удар! Удар! Къде ти да варди манчо? Аз ще те спукам, брат. Сега виж, толкова силно не. Удар! Ох, excelentemente. До там ли е пиле? засада. О, доспа! Ама не, засада, засада е. Добре, това с този от положението да прибиш като мастия там. Да, че тя да я куят. Аз да сте не мога бият от пиле. Ай напред, бързо! Засада. Бягай там като кондата е. Колко минути станаха? 10 минути има още. Y es una pena, porque era una jugada muy prometedora. Que nos deparan el Пребеж Орлен. Брат, на дуспиш да спукам, да знаеш. está servida. Зато няма го допусна, е. Van Persie. Педерас. Стъгна. Rooney controlando el balón. Я го тропясай на плочките, къде знаеш кого. Сам! Дай му сега! Не, сам! А, на този горния, кой? Не видя ли кой? Майко, ако не ти е дам аз, брат, ти не си я държиш. Удар! Удар! Ой, Ао, доспа, не, навънка е, трябва да се боря. Матски нож бял, брат. El jugador mira Паси удар, бе! inquisitivo. Абе, задръж леко удара, бе. Бето. Малко. Още по-малко тяло. Добре, усещаш как приближава следващия. Усещаш как идват дуспите и ще пукна леше. Realiza una Няма да се разберем те. О, пак си шпагат ли не знал как се прави? Не към твоята, бе, охо. Споко е. Той беше заблуда. Cesc Fabregas con el balón. Ах, се много. Ей, Себер батове зад него, бе. Този голям буклук, бе. Сам? Тесто сам са ми сложнички, мамка му. Cortan el balón y hacen inútil la internada. Intenta robar Дай му я, бе, нага, дай му я! Засадате. Играй, бе! y final. Играй, шпагат! Играй, аре, бе! Учвам да играете. О, центровка, аре! Niasri. Sale. Какво правиш, бе? Фал. Какво, бе, къде, бе? Ей, пук. Леко удар, аре. И така само помпа на удара. Удар! Una mala pasada, creo yo, Paco. Fíjalo, estaba subiendo justo. Добре, продължение ще има ли? Дигай го! Y ahora Играй, сам влизай! Влизай още, бе! Jamal. Влизай! Удар, бе! Аре, бе! Помпи го не видя, бе. Ай, ще напомпя ти, бе! Acaba de Бас сега, бе. Раз сега ще ми биш. Доспи ли, бе? Може да спи, може продължение. Дай продължение. Продължение. Дай класик, дай. Класик, да. Инде. Добре, щом контролира. Чакай малко, брат.